Здравейте хора! Както знаете, през повечето дни през тази ваканция валеше доста сняг и аз изчаках да се разтопи малко снега, защото беше много сняг. Имаше много сняг при вас, при нас и при вас може да е имало, не знам, зависи. И аз реших да направя едно нещо, което е много хубаво и фантазиращо. Не вярвах, че ще го направя. Както виждате, е зад мен едно малко като иглу направих. И тук ще поставя камерата, ще да го видите по-хубаво. Ето, както виждате, е доста голямо. Мога да се побера вътре. Ето. Някак се побирам, но не е много малко ми слиза цялото. Пишете в коментарите за колко бихте го оценили от 0 до 10. Пишете и чао!